Истинско чудо, момче оцеля в огнения ад в Швейцария, докато държи кръст в ръката си. Историята е разказана от 17-годишната Летисия, една от оцелелите. He couldn't get out and he just sat down and held his cross in his hand. And the fire just avoided him. The fire just didn't touch him. It was all around him but not on him. And he survived, thankfully. He managed to get out and he broke a window to escape. По време на новогодишно парти в швейцарското курортно градче Кран Монтана избухва жесток пожар. Около 40 души загиват. Огънят е навсякъде около това момче, но не го докосва. Библията описва подобно чудо в книгата на пророк Даниил, когато 3 младежи са хвърлени в огнена пещ, понеже отказват да се поклонят на вавилонския цар. Огънят обаче не ги докосва, защото Бог е с тях. Същият Бог прави чудеса и днес. Огънят е реален, смъртта е реална, времето ни е кратко и един ден всички ще се изправим пред Него. Покай се, приеми Исус за Господ и Спасител. Не кръста като вещ спасява, а вярата в Христос. И както Той спаси това момче от пламъците, така може да спаси и теб за вечността.